Мога да кажа едно словосъчетание, което много използвам. Публикувам простотия с класа. Здравейте, казвам се Анита Гашина, от София съм и съм актриса. Чай, сега ще проверя къде беше играла, че ми е много позната. Даже ще проверим в IMDb, ще вляза, понеже каза, че актриса, любопитно ми е, в какви филми има зад гърба си. Ми генерално, мисля, че няма някакви големи така появи, да не кажа никакви, да не кажа, че въобще не е актриса. А, е малко 4 годинки в надписи тогава. Мерси. Настъпили есента, традиционно столичния културен афиш става дълъг и интригуващ. Наред с премиерите на Софийската опера и Народния театър, друго паметно културно събитие предстои. Неотстъпващо по изтънченост. Абсолютно не ме интересува. Тласкащо те към силен душевен катарзис. Абсолютно не ме интересува. Пораждащо в теб екзистенциални въпроси, като дали да понесеш камшиците, стрелите на бясната съдба, или да се опълчиш сам срещу море от мъки. Или както е казал големия Шекспиров герой. Разбира се, че говоря за предстоящия конкурс Miss Playmate и неговите 12 кандидатки за приза. Абсолютно фалшив балон на едни фалшиви герои. На мен лично беше трудно да установя разлики в кандидатките, лично за мен те са абсолютен копипейст. Аз не ги обичам тия работи. Именно затова аз поканих тук да ми се удари едно истинско квалифицирано рамо. Защото лева да бъде горещ. Тя е мис Стара Загора. Тя е мис София. Тя е била участничка в мис Playmate. Тя е мис Силикон Естетик за 2018. Тя е настоящата корица на Playboy за септември 2019, Неделина Цанева. Намести ли се? Да. Госпожо Цанева, може да заповядате. Госпожа, госпожица, аз госпожо казах, как е по-чарно? Още съм госпожица, но ще стана госпожа. Така ли? Няма време, да. Сватба ли идва? Сватба, да. Ще ти пуснат новите 12 кандидатки за Miss Playmate. Очевидно това са едни дами, които също искат да имат някои от твоите лентички на бюста. Miss Перфектно тяло. Miss VIP Models България 2012. Мис Усмивка, Мис Модел на България 2012, VIP Models първа подгласничка, Мис България International 2013, VIP Models България първа подгласничка. Тъня, край. Мис Палацо, Best Erotic Model 2017, тогава сме актуални. И разбира се, пояса от Световната федерация по кетч в полутежка категория Мис Силикон Естетик 2018. Много искам обаче ти в своята оценка към дамите ти да бъдеш искрена и разбира се, най-важното правило за всяка плеймейтка да бъде себе си, нали така? Да, разбира се. Правим я. Първата кандидатка за слава, първа бюлетина. Казвам се Вероника Илиева. От град София. Фитнес инструктор съм. Участвам в Playmate 2019, защото това ще ми даде една възможност да осъществя една сериозна моя мечта. Мене от такива ме е много страх, защото се голяма даля. Коя е мечтата е? Ти ми изпреварвам. Аз точно това ще те питам в момента. Мислиш ли каква може да е нейната мечта или не може да предполагаш все още? Значи, ако трябва да бъда абсолютно искрена. Е, саси. А майката. Според мен мечтата е първо да си сложи силикон, защото видях, че няма. Къде? В гърдите. Да, в гърдите. Искам да създам клиника за момичета с хранителни разстройства. Това има резона. Това понеже се занимава с фитнес, може би. Много добра логика, да. След като спечеля Playmate 2019, ще стартира моята кауза. Много съм злобен към такива горделиви. Тя не казва, ако спечеля. Тя казва след като спечеля. Тя е сигурна, че ще спечеля. Мислиш ли, че тези перки не трябва малко така да се оберат? По принцип трябва. Аз съм Виолета Кралева от град София и съм студентка. Добре, няма някакъв проблем. Учи. Записах се да участвам в конкурса супер случайно, но както хората казват, случайните неща са най-хубави. Малко се усмихва. Особено ако случайно те изберат за конкурс, пък това мисля, че е най-хубаво като да. Вариант. Първото нещо, което ще направя, ако спечеля, е всички да разберат, че аз съм новата плеймейтка. Веднага я познах, че пада пешкарка. Тя най-ги мразя. Hey, yes! Ама виж какви християнски ценности си е поставил, но един такъв зароден хуманизъм в нея. Има, да. Искаш ли да въведем ново правило, което не е по сценарий, в момента ми хрумва, да казваме за всяка дама по-скоро да или по-скоро не? Нищо, че ще ме намразят после. Ма нека, бе. Ти си жури после. Верно ли? Да. Ти си жури? Да, ще съм журито. На 1 октомври. Сериозно ли го кажеш това? Ноември. Сериозно ли го кажеш това? Да. Те като гледат клипите... Аз не го знаех това, че имам журито. Е как? Майко! Аз съм корица на Playboy в момента. Майко! Полна сензация. Ти ме съсипа. Аз откъде знам, че съм поканил журито и човека. Казвам се Габриела Христова. От град Пловдив съм, но живея в Виена. Занимавам се с много неща, но мечтата ми е да замина за Париж и да изучавам изкуство. Френско изкуство ли има преди? Мръсница!
Записах се в конкурса, защото аз съм много контактна личност и тук мога да намеря много нови приятели. Също така, аз обичам да изпитвам себе си и това е една нова възможност да придобия нови качества. Съвлечи се, все едно, че се съблича по 100 пъти на ден, да излезе честно. Аз съм убеден, че тя е отишла в конкурс само за да намери нови приятели, нали? Да. Всичко отива там да социализират, не поради... Какви приятели търсиш, нали? Има много сериозна логика на това, което казваш. Различни видове приятели. Тя също каза, че иска да изпитва себе си. Мислиш ли, че тя ще е себе си, докато изпитва себе си? Не, не мисля. Затова се изпитва. Да. Ако печеля ми с Playmate тази година, това би било добър повод да се върна отново да живея в България. Аз ти предлагам направо да направим едни алтернативни конкурси. Ако всички дами така се връщат в България, мисля, че ще преборим успешно демографската криза. Да. Ива Клепова, четвъртата кандидатка, бюлетина номер 4. Записвате с Playmate заради предизвикателството и състезателния характер на конкурса. Ако спечели конкурса, ще реализирам своите бизнес планове и идеи. Ако писате, ще запазя тайна за сега, ще видите. Всяка вечер ходиш в кухнята да лапаш. Мислиш, че не знам ли? Аз мога да предположа или салон за маникюр, или салон за педикюр. Може и салон за красота. Кажи ми, по-скоро да или по-скоро не тук? Ами, по-скоро не. Защо винаги са по един такъв тип копи-пейст, пропорции, защото искат начин на изказ? Те не са себе си, искат да се представят в една светлина, в която да ги приемат хората по-нормално. Кажи си какво искаш. Ми кажи си, аз дойдох, защото искам да си направя силиконов бюст, защото искам да ме забележи цяла България, защото искам да си намеря богат мъж. Голямата. Дай, Гепи. Това е канала на истината, аз съм все по-достоверен. Абсолютно, при мен е празна няма. Казвам се Ивелина Цитарова, град Пазарджик, занимавам се с музика, певица съм. Реших да участвам в Playmate, защото това за мен е едно интересно предизвикателство и една добра възможност за изява. Тук няма за какво се заедем. Да, обрана. Значи дамата от Пазарджик за сега почти се оформя като фаворит, ако много не се изцепи в следващите 10 секунди. Не съм мислила все още какво ще направя, ако спечели Playmate. Нека се случи и ще стане ясно. Можеше да има някаква идея по принцип, не е много мотивирана. Да, по-добре да не казваш нищо, отколкото да кажеш някоя пълна глупост. Дразня се, че много лесно достигаме до едно и също мнение. Това е нивото на интелигентност. Казвам се Лиана Николова, родена съм в град София. В момента уча журналистика. Защото лева да бъде горещ. Мотивацията ми да участвам в конкурса е свързана с възможността да опитам нещо ново, различно и нестандартно. Това не го бях чувал никога. Да. Всичко е едно и също. Мисля да си пусна една ролка, която просто ми повтаря ново и нестандартно на заден фон и тук ще го милта. Абсолютно да. Спечелването на конкурса би било възможност за мен да се посветя на определена кауза. Затова бих подкрепила развитието на децата с увреждания, както и успешната им интеграция в обществото. Давай. Или спасяваме кучета, или деца с увреждания, или подаряваме гърди на жени, които са претърпели рак на гърдата, мастопатия. Да подаря своите предни гърди. Мислиш, че е поздно? Естествено, че е поздно. Ей, това развачване, какво е накрая? Това е заради децата с увреждания, според мен. Това е изключително движение. Не можеш да говориш за с увреждания и да правиш това. Стани сериозно. Ги съсипай, човек. По-скоро не. По-скоро не. Не става, брат. Махай. Ситото ми е много такова, много тясно. Казвам се Луиза Славчева от град Тверник и съм фотомодел. Естествено, какво друго да е, човек? Какво друго да е? Фотосесии, нали имаш една колежка ваша, която само за фотосесии значи, мисляш и за реалист. Значи, дей си фотосесията, тя ми е приятелка много близка. Даже тя ми е шафърка на сватбата. Але! Ама на сватбата ще има фотосесии, нали? Не ще има. Значи, да. Вие можете и на реалити успоредно с това. Разбира се. Ако спечеля Playmate, ще използвам наградата за моята реализация като фотомодел. Аз казах ли ви, че тая е курва? И трябваше да изхвърля тогава още на пътя. Ама вие не дей! Между другото, сега забелязвам, че от Перник това за какво говори? Ми те там нали се славят нещо с голфо. Тя момичето според мен най-добре да се насочи в фотомоделството. Да. Плюс че. Защото гледам, че има добро тяло, нали? Сега едно силиконче, ако сложиш, ще стане. Защото лева да бъде горещ. Къде го сложи този силикон? В гърдите. Само ли? Извинявай за невъзпитания въпрос. Ти само там ли имаш силикон? Предполагам не.
нямам друга. Има всякакви глупости. Какво може да си сложиш по тялото? Вакса, цимент, какво може да изделиш? Може и цимент да си сложиш. Полиуретан, активна пяна. Да. Това мисля, че е... Ако ходиш някъде да правиш за маски. Аз съм Лили Цеменчева от град Стара Запорожа. И съм маникюристка. Ей, той е маникюр, човек. Ей, той е маникюр. Маникюристка, момичето има поне някаква професия. Записах се в конкурса Playmate, защото това е... Тя ще заспива, човек. Все едно са и дали 7 успокоителни и са е сложили там на сила. Записах се в конкурса Playmate, защото това е нещо ново за мен. Промяна, нещо различно. Нестандартно. И забавно. Добре, забавно. Силикон ще си има. Има силикон, в лицето изглежда добре. Здравейте, аз съм Михайла Стоичкова от град София. Записах се в конкурса, защото имам нужда от нови емоции, пък и в крайна сметка защо не? Защото лева да бъде горещ. Какъв аргумент? Каква последователна мисъл, а защо не? Първото нещо, което ще направя, ако спечеля конкурса, може би да заведа майка ми и баща ми на почивка. Това е готино, да. Малдиви, Бали, тези дестинации, аз не вярвам да ги заведе в Южна Сърбия или нещо. Да. Аз съм Михайла Стоичкова, гласувайте за мен, ако ме намирате за секси, привлекателна и харесвате дългокраки жени. Само така ми говориш, направо ме побъркваш. Колко трябва да са дълги краката на една плеймитка? Височината и пропорциите са важни. Дебел глезен, аз мразя. Да, не е готино. Умирам просто. Дебел глезен като вида и просто се махни. Не, защото му е тънък, ама ако беше дебел, ще да си го направя тънък. Може си направиш глезен тънки дори. Може всичко. Кандидат номер 10 е Михайла Тодорова. Между другото една моя познайничка. Тя е идвала дори вкъщи. Имам специален премиум епизод с тази дама. Мъже, сещайте се по-често да подарявате цяло вашите половинки, дори и без повод. О, колко мило, благодаря. Един мъж трябва много да печели. Не мога, човек. Не мога, виж режисурата каква е. Той се е вдъхновил, усещам или от Скорсезе, или малко към Кубрик би е самия му стил с подаване на розата. Колко натурално тя грабва розата и колко неочаквано. О, колко мило, благодаря. Много ефектно. Записах се на Miss Playmate, защото само в този конкурс намирам себе си. За мен това е едно голямо предизвикателство и ново начало. Цялото изречение до тук може да резюмира всички, нали? Да. Ново предизвикателство, намиране на себе си. Първото нещо, което ще направя, ако спечеля конкурса, какво? Това ще го спечеля. Абсолютно не ме интересува. Аз не знам дали имам сила да доискарам другите два клипа. Това да ме хвърли в тотален потрес, човек. Пропорциите за този конкурс ги бива. Но кой е режисирал този клип? За тази сме, да. Аз съм Наталина Еденова от София, студентка. Участвам в Playmate, защото обичам да скандализирам и да провокирам. Личицето беше добре, скандализирането... Това е целта. Да. Момичето е искрено, значи аз съм голям плюс до сега. За мен спечелването на конкурса не е важно, а да извлечеш максимално позитиви и контакти, да знаеш как да ги използваш. Защото лева да бъде горещ! Обаче за какви контакти става дума? Аз наистина ще попитам толкова наболелия въпрос, който през цялото време ме гложди. Случва ли се някой от тези дами да предложи своята компания с така включена копулация или друг израз, заменящ общо приятия, онождане. Случва се. You don't say! Сигурно мене много ще ме хейтват отдолу по това. Това ти го гарантирам. Здравейте, казвам се Анита Гашина, от София съм и съм актриса. Ти в колко театрални постановки си я гледала госпожа Гашина? Поне защото тя каза, че е актриса, мен ми се струва, че я разминах на последните аскери. Чай, сега ще проверя къде беше играла, че ми е много позната. Само момент. Сериозно ли ми говориш? Абсолютно сериозно ти го казвам. Даже ще проверим в IMDb, ще вляза. Понеже каза, че е актриса, любопитно ми е. Какви филми има зад гърба си? Янита Гашина. Нипон Ноцуги Нару Ридани Кико. Ми генерално мисля, че няма някакви големи така появи, да не кажа никакви, да не кажа, че въобще не е актриса. Е малко 4 годинки в надписи тогава. Реших да участвам в Playmate, защото моята мисия в живота е да правя хората щастливи, а какъв по-добър начин от това? Предполагам, има и по-добри начини от това. Да направиш хората щастливи, не да ставаш Playmate първо. Аз съм без коментар. Печеля Playmate, ще направя най-лудото парти. Yeah! Там сме! Yeah.
актриса. Браво. Купунджийка. Хора, много ви благодаря, че гледахте този клип. Цъкнете един лайк, ако си е струвал, ако е имало смисъл. Бих се радвал и да последвате канала ми. Цъкнете един сабскрайб ето тук. Знаеш ли мотото на канала? Не. Хаштаг моят труд, твоят кеф. Моят труд, нали? Моят ние труд... се трудим за техния кеф. Твоят... Аха. Това е идеята. Значи хаштаг моят труд, твоят кеф. Браво на нас. Голяма си, мерси за гост. Толкова.